başka öpüştü olsun pedikür işte bak o olsun bot kol boğucu sik ay pıstınayım tıka pıstınayım ki bayda Ай, мукти! Привет, хора, съм Бошко и днес ще направим с брат ми едно доста интересно спецкалство, което ще го видите сега. Така, виждате този състав тук в Road Cup-а. И какво ще правим днес? С така моя, опа. С моя така много хубав брат. Правиш ли си? Ще трябва да направя 11 предизвикателства. И ако не успея да ги изпълня тези 11 предизвикателства, аз ще трябва да дискарна някой от тях. Дори да не успея по Йол, ще трябва да го дискарна. Пъстите, които имам, тези ще дискарна. Така че, даже и салак съм дал. Тук да направя безгасто за него, че да го става, защото е златен. И да... Добре, сега направо започваме с предизвикателствата. Това е моите ново печешка. Издадем едно въпрос. Едно предизвикателство. И ако не го изпълниш, смисъл не го изпълниш правилно, ще трябва да дискарнеш Куртуа. Fuck this shit, имам едреса на Куртуа, но никъде не. Добре, какво е предизвикателството? Така, отиваш на терасата, трябва да ти пусне една музика и танцуваш. Не, също просто тук да танцуваш. Добре, сега първо предизвикателство е успяно. Куртуа, няма да го дискардвам. Давай. Така, следващото предизвикателство е да изпиеш някакъв мишмаш от продукти, които аз си избера и да го глътнеш. Обещах да не пия гадни работи. Или нека така ще направо ще го дискардна. Обещах си, че след този клип, който го заснехме, с който го спознаваме, няма пия повече гадни работи, така че дискардвам го. Просто не ми след повече гадни работи. Какво? Ама го албатроса вече. Разбрахме. Устъргах съм. Добре, Дани Карвахал, довиждане. Тан-дан-дан. Какво трябва да направя? Трябва да направиш това движение. Дедо, ти го правиш е така. Аз ти го влога. Не, сори. Добре, стой си. Така. Не трябва. Айде да видим. Не. Крас. Добре, хора, не успях в опа и... Пике се заминава. Следващо предизвикателство е да си сложиш нашия боклук на главата и да кажеш: аз съм боклук. Аз съм произведен в Германия, а боклука ми идва от Испания и Османия. Аз съм буклук и съм буклук от Германия, но вътрешния буклук е от Испания и Исландия. Ей, и Мохамед Салах го спасихме. Поне не го спасихме. За Хари Кейн искам да направиш 115 кръвни преси. What? 115? Еми, за да ослабнеш малко е... Аз съм да ръба, бе! Тапак, отиква болето, разкарай се! Разкарай се просто! Серията, сега след те трябва да го дискардна! Тъй като Николай е ужасен и ми спря серията на 65, бях стигнал и той буквално 7 върху мен реши да ми спре, защото иска да го дискардна. Хубо! Успешно беше това дискардване. С дженгата, а са, смисъл, са полезни. Не имам идея да играем на дженгата, ако ти победиш, аз го дискардвам. Окей. Добре, ние почваме да я редим. Да. И ти трябва да се виждаш. Почваме да им дженката. Давай. Ти си пър. Не. На отгоре не. Кой? Ако падне... Ако при те падне, аз печели няма да дискардвам. Ако при мен падне, трябва да дискардна Томас Милер. Ей, че още не съм започнал ви. На зеленото училище имахме такава игра. Може да се не пари тук. О май гад. Са богали за загуба? Не, просто няма да изкарвам Томас Мюллер. Ай, мамо. Татко.
Иначе. Знаеш, тук пада. Стой. Добре. За сега Мюллер няма да го изкарвам. Паднах тя долу. Стой. Не падай, Олег. Виж как стана джингата. Е, май ти ма прицака. Само, отгоре ме само поведнъж. Така мислете, не по-правата. О, филията ми. Филият ще ти падне и кула. И кула. Филя кула. Фак май кула. Йес! Йес! Няма да си карам Томас Мюллер. Добре хора, успях да победя никто на Дженга и Томас Мюллер за сега остава в нашия клуб. До тук съм дискарднал 3 и съм спасил 3. И остават още 5 играчи. Ай вече и колко. Трябва и тия, така че. Пушко! Логото по предизвикателство е да удара силно с боксова кръша. В лицето. Еми, по какво искаш пушка? Значи за да спаса Аугусто. Ренато Аугусто трябва да спаса. И да, довиждаш някаквите резерви и тук Агуеро и Нести Иско. Просто не искам да ги дискарвам тия тук. И затова реших тези тук, които са ми останали от клуба. Защото други нямам, така че... Ай, ме е стара един. Ме е много смешно даже. Така, спасихме едната Аугусто, който не е толкова лош, въпреки че би го ползвал. Поне не го спасихме. Останаха Жоао Майро, Неманя Матич, Весан Купани и легендата Карес Пуил. Следващо предизвикателство е ти фърля диджайката. Довиждане, Жоао Марио, беше ми приятно, въпреки че никога не съм те ползвал през моя гогаден живот. Да. Тихо сега. Хора останаха тези тримата хубавци. Карлес Пуел, Весан Купани, Неманя Матич. Сега предизвикателство за Неманя Матичники. Очаквам го да го чуя. Така, предизвикателството е да ти напиша с маркер на челото I love Justin Bieber. Не си и мястото е. Остава. Го пишеш? I love, чакай. Ма не го пиши правилно. Пиши, а от то се вижда камерата му обратно, затова. Написи I love gender. Не знам хора, виждали си нещо или не, ама... Нали ми надраска челото? Предизвикателство и чайницата има кой камерата. Не, бе! Не, възикам се, бе. Следното предизвикателство е да изпееш бърз част на Rap Goat. Да, добре. Чакай, че много не я знам, добре. Само нама гиосо на мама, варга, дуре, дуре, ама сухо, мале море, бална, бакс мама, дай му 6 мега, 6 мега, 5 мега, ема гиоса, ема гиоса, ема гиоса, ема гиоса, ема гиоса, не мога, дискардам го просто. Еми не, прокледа си, въпка, че си уникален. Нюч! Така, за последно предизвикателство, брат ми, трябва да отидеш на тераста и да стоиш там за макс 5 секунди. Тест. Чакай! На тераста ли? Окей! Не, тераста ми! На покрива? На покрива? Да. Ще го направя заради поел. Така, ако умреш, ти си виновен. Ай, давай! Ай, давай! Така, YouTube, това е за вас!